Здравейте, приятели! Първата рецепта за тази година е с една много интересна гъба. Казва се хирициум. Популярна е и семената игловиден корал и лъвска грива. Видът е записан в червения списък на гъбите и червената книга на Република България с категория застрашен. За щастие тази гъба може да се култивира и моята гъба е точно такава от Гъбено царство. Ще оставя линк към профила им в описанието под видеото. Тези вълшебни гъби имат невероятни здравословни ползи за нас. Помагат за поддържането здравето на мозъка, стимулират когнитивната функция, управляват тревожността и депресията и подобряват настроението и фокуса ни. Обикновено се използват като добавка под формата на прах, но днес ще ви покажа как може да си приготвите и да си насладите на тези вкусни гъби под формата на шишчета. Имат уникална месеста текстура, която се запазва и след готвене. С подходящите подправки би могло да им се придаде разнообразен вкус. Започваме с накъсването на гъбите. Пускаме ги в тенджера с вряща вода с половин чайна лъжичка захар и ги оставяме да поврат 3-4 минути или докато леко омекнат. Междувременно разбиваме заедно брашно и вода на рядка паста. Отсеждаме гъбите и оставаме да се отседят и охладят. След като се охладят, с длани леко изстискваме гъбите, за да отстраним цялата течност. Поставяме гъбите в купа, добавяме семена от кимион на прах, чили на прах и сол. С ръка втриваме подправките. Добавяме тестото и сусамовите семена и разбъркваме с пръсти, за да покрием равномерно гъбите. Започнах да оформям шишчетата. Направя ги по-къси, като нанизах на всяка клечка по 3-4 парченца гъби. След като нанижите всички парченца, оплътнете шишчето, като притиснете с длани пръсти, както показвам. Загрейте около 1 см олиов тиган на средно слаб огън. Внимателно спуснете шишчетата в сгорещеното олио, обърнете няколко пъти и гответе, докато всички страни станат златисто кафяви и се образува тънка коричка. Когато шишчетата са готови, ги сервирах със свежа салата и веган майонеза. Гарнирах с авокадо и поръсих допълнително с чили на люспи. Ако ви е харесало видеото, ме последвайте, натиснете камбанката, за да не изпуснете следващата рецепта с тази вкусна гъба. А вие опитвали ли сте някога тези гъби? Ще се радвам да споделите в коментар как сте ги приготвили. До скоро!